Здравейте, приятели! В този видеоклип искам да ви разкажа за малките теленца. Значи едно теле, след като се роди, най-малко трябва да бозае 3 месеца от кравата, за да бъде здравословно и да почне да се храни самостоятелно. За тази цел ви препоръчвам кравите ви, докато са бременни, да ги лекувате за външни и вътрешни паразити. Ако направите това, вие помагате и на теленцата, като се родят, да бъдат по-здравословни. Защото сегашните теленца още от втория ден, като ги хване диарията, не могат да се лекуват лесно. Има много други лекарства, но повечето не помагат вече. Затова, че най-добрият вариант е кравите ви, докато са бременни, да си ги лекувате тях. Ако не знаете какво лекарство, ви препоръчвам да се обърнете към ветеринарен лекар. Благодаря ви, че гледахте този видеоклип. Ако искате още такива видеа, моля, последвайте профила.